Но нещо стана и се генерира толкова тъпо светът. Не знам защо. Ето както виждате си имам кирки. Аз бях започнал този свят и сега ще събера малко каблстон, неща. И няма да е кой знае колко дълъг клипа. Това ще е нещо като началото. Аз не успях да снима първия клип на Skyblock, но ще видите как може да си направите този Skyblock. Аз за първ път играя този Skyblock и не съм сигурен тук точно дали има недър, но знам, че толкова тъпо се генерейт на света, извинете. И се чуда какво мога да направя в този Skyblock, освен нещо. Това ще е нещо като показване на Skyblock в PE версията и ето като паднах. Разбира се, умрях. Не може без фейл. Няма да направя нещо като... Изобщо не ми се занимава да го снимам. Но както виждате, явно тук е имало някакъв чест и вътре е имал санд. Аз ще изтегля на ново Skyblock и ще започна тази... Както виждате, нищо. Виждате. Все пак това е PE версията. Не е точно направим както трябва, но се знае. И няма да клипа, сега ще го спра. И чао!